Фокус! Какво става, хора? Вие сте Чок Парляк. И днес просто ще си говорим, но ще кажем някои доста важни неща. Исках така да започна направо с темата и да ви питам направо какво най-много вие обичате да гледате в моят канал. Това е моят въпрос към вас. И какво бихте искали още да видите, защото не смятаме, нали, да спираме, а да вървим само и само единствено нагоре. Днеска, между другото, няма да има стрим, защото просто няма да има възможност. Но съвсем скоро пак си почнем по график. Сега, второто нещо е да питам дали искате трета поредица да върви, нали, същевременно с предсказанието сега и Батман. Примерно нещо като, примерно, може да играем PES 2016 Шампионската лига, може да миним. Може да направим, примерно, Deadpool, има една много яка игра. Примерно дали Assassin's Creed, дали може би Rise of the Tomb Raider, нещо така ново, неотпознатите заглавия. Не знам, вие решавате. Също иска да ви питам, второ, трето вече не знам как. Понеже ще правим Q&A, втора част, да зададете въпросите долу. Там, в смисъл, нали, долу. И примерно следващата седмица ще направим видео. Сукам следващата седмица, защото от сряда нататък няма да има и няма да има видеа. Това няма значение, затова не скачвам това и утре може да ще още едно и чак после в неделя сигурно. Нали, може да почнем с влогове, може да почнем с нещо ново, което ще е интересно на вас, разбира се. Вие сте различна аудитория, защото на всеки човек му сега е различно, но все пак искам да видя вашето общо мнение. Нали, кое най-много се гледа, кое най-много ви харесва и това ме интересува мен, защото наистина вие значите много за мен. Дали пък да правя туториал видео, примерно на Sony Vegas, как да правим това, онова, примерно на Photoshop, как си правя аз видеата, тъмбнейлите, тези работи, примерно не знам ако вас ви интересуват. Просто вашето лично мнение, това искам да видя. Пък и между другото вече мина някъде горе-долу една година откакто съм в YouTube и доста наистина неща се промениха, хора. Аз не очаквах, че така бързо ще стигна до доста от вас, защото вече сме почти 6000, а това хич не е малко, в смисъл, когато започнах едва ли очаквах, че ще стигне чак до тук, в смисъл, надявах се просто да... Аз още, това беше още пред дни, когато бях взел PlayStation и то, нали, има опция да качваш направо в YouTube. И там си качих едно голче на Дио Коста и викам след това да кача още едно видео, някакво е така. И така тръгна всичко, хора, лека по лека, и ето, ма сега качвам всеки ден видео, мисля всеки ден за вас. Просто нещата са по мен, надявам се и в бъдеще да стане още повече и повече и да мога по цял ден да се занимавам с това, но това зависи единствено от мен и от вас. И да, общо това иска да си поговорим. Може пък, ако ви интересуват някакви новини за нови сериали и работи, нещо от това да почне, защото аз гледам наистина много и съм много запознат също в тая сфера, но общо това иска да си поговорим за тези неща. За Q&A да ви кажа вече със сигурност, че питайте долу, ще обърна внимание на колкото си мога въпроси нови, разбира се, защото съм отговарял вече на доста и на стримбо и на работи. Затова нещо по-ново питате, ако ви интересува. Сета видеото ще е на 6000 абоната, ще го направя, ги ударим, го качвам. И да, това е предложение долу, какво искате да гледате, какво обичате да гледате, какво харесвате в мен, какво не харесвате. Знам, че да ще кажат, примерно, това, че видях, нали, че пълно да го коментираме. Ми да, ще ми се аз от малък съм искал, като съм гледал още по Дива мачовете, нали, да седна така и да си коментирам. Затова това няма да спре да го харесате и да не го харесате. За мен това си ми е начина на изразяване, докато играя FIFA. И така е, в смисъл, мисля, че всичко се получава както трябва да се получава. Това, хора, направих ново аутро, сега ще го видите. И да, аз бях Чок Парляк, ако това видео ви е харесало, тачинг, лайк, абонирайте за да не пуснете клип по този канал. До следващото видео.